Продължавате да гледате извън шаблона и всички се вълнувате от това, че предстоят избори. Променихме Конституцията, извършихме много поправки, за които имаше различни критики. Хората се съмняват дали може да има справедливи или дали може да има най-вече честни избори. И за това поканихме в студиото, здравейте, доцент Наталия Киселова, която е специалист, експерт по конституционно право. И това е въпроса. Може ли да бъдат проведени в настоящата ситуация честни избори? Благодаря за поканата. Усилията на цялата държавна администрация, на Централната избирателна комисия и съответно на комисиите в районите и секционните би трябвало да бъдат, че изборите да бъдат честни, да бъдат при условия на fair play и резултата да съответства на подадените гласове. За съжаление, в последното усилие виждаме негативи, които се натрупаха през последните няколко години, а именно умора на избирателите. И по-ниската избирателна активност косвено изкривява резултатите, респективно добре мобилизирани твърди ядра или по-малки, но добре организирани субекти, да ги наречем, могат да получат свръхпредставителство. Това е, да. Аз това го наричам, знаете ли как малко цинично звучи, но изборите се провеждат винаги цинично. Това го наричам импотентност отгоре и фригидност отдолу при хората. Хората получиха фригидност, отвращение от този политически театър, който разиграва, и точно това е, което казвате, че ще гласуват твърдите ядра. А твърдите ядра не са хората, които всъщност имат широк мироглед. Самия факт, че имаше над 100 000, това е една парламентарна група, ако имаха обективиран вод хора, с не подкрепям никого, показва, че над 100 000 български граждани са се лутали, отишли са пред изборното помещение и са зачеркнали или съответно са натиснали копчето "не подкрепям никого", което е доста висок процент. Попитам нещо. Скоро минах изборите в Република Северна Македония. Там има праг 40%, за да бъдат признати изборите. В Сърбия също има праг. Мисля, че е 50%. Ако се въведе при нас такъв праг, това няма ли да промени политическия модел, политическия театър и да се опитват да ни показват по-качествен продукт на изборите и да имаме по-добър избор? Това е, да кажем, условие за валидност. Тоест, първо да се прескочи прага, едва тогава да се гледат резултатите. Ние имаме само един случай, в който са предвидени брой участвали, за да е валиден избора, и това е на първи тур за президент и вице-президент. Иначе във всички останали случаи няма значение колко са участвали. Ако така разсъждаваме с въображение. А за нашия президент наистина ли има? На първи тур трябва да са участвали повече от половината от имащите право на глас. В България? Български граждани. Не го знаех това, да. За да може да се зачете избора. И ако вече са гласували повече от половината от имащите право на глас и от тях половината са подкрепили, което ще бъде над 25%, да кажем, ако половината са участвали, и от тях половината са подкрепили една от двойките, тогава се зачита резултата. Ако не е постигнат резултат повече от половината от всички, се отива на втори тур. Дори някой от двойките да има повече от половината гласове. 2006 бяхме свидетели на... Извинявайте, че не знаех, зададох глупав въпрос. Искам да кажа, че на конституционно ниво, с оглед на легитимността на държавния глава, в Република Северна Македония също, за да е избран президент на втори тур, както коректно казахте, трябва 40% от избирателите поне да са участвали в изборите. Сега, къде е проблема? Ако сложим, няма значение дали ще бъде 40 или повече от половината. За парламентарни избори. За всеки избор то е валидно. Ние не знаем колко са избирателите в страната.
И като не знаем колко са избирателите в страната, ние знаем общо колко са избирателите, които имат право на глас. Изборни листи, те са... Преди ги лепяха по магазините, по училища. И сега ги лепят, но с по-малко данни, защото влязахме в епохата на кражба на самоличност. За съжаление, последната Централна избирателна комисия, на която се възлагаха много надежди да направи регистър на избирателите, не се захвана сериозно с това и всъщност ние имаме хора по постоянен адрес, така се съставя списъка, но ако погледнете в момента на сайта на Централната избирателна комисия на колко места предстои да бъдат открити секции в чужбина, това е при минимален брой изисквания, 30 заявления, или ако на последните избори са гласували повече от 100 избиратели. Така, ние имаме непостоянни списъци в чужбина и всеки, който е в чужбина, може да отиде при открита секция да си подаде заявление, че няма да гласува втори път и да гласува. А в същото време той е в списъка в страната. Така списъците изглеждат повече, отколкото е фактически населението на тогава нашата прага държава. няма да бъде 50, ще бъде 40%. Но да има нелегитимен избор, да не може да избираме... Въпросът е, че вие имате две взаимно изключващи се условия. Първото условие е, че гласуването, участието в изборите е задължително. Но санкцията беше обявена за противоконституционна. И на второ място въпросът колко са избирателите и от колко се изчисляват 40% е много сериозен. Защото ако се изчисляват от избирателите в страната, ще бъде едно. Процента ще бъде един. Ако обаче се изчисляват от всички по целия свят, тогава вече ние не можем да го достигнем, защото тук трябва да имате над 60-65% избирателна активност в страната, за да можем да покрием 50%. Може да сложим и прак 40%, но да има някакъв прак, когато колко са изборите да са нелегитимни. Колко са избирателите в чужбина. Значи казват, едни казват 1 милион, други казват 1,5 милиона, някои казват, че българите извън пределите на страната са над 2,5 милиона. Това е толкова просто. И сега, като знаем, че имаме в Република Турция над 600 хиляди граждани с двойно гражданство. Като знаем, че в Република Северна Македония по официални анонимизирани данни в лица с двойно гражданство в нашата съседка са над 135 хиляди. Ето ви една доста сериозна цифра, над 700 хиляди граждани, които ще видим каква ще бъде избирателната активност в тези две държави, защото така лесно може да се изчисли, да се види, но в Турция, да кажем, могат да са към 100 хиляди, в Македония могат да стигнат 1000 или 2000, сравнено с 135 хиляди. Нали виждате каква е разликата? Поне да сложим един пак. Гласували 1,5 милиона. Под 1,5 милиона гласували, да знаят хората, че тези избори са нелегитимни. Поне нещо трябва всеки... Ние с вас можем ли да активизираме българските диаспори в чужбина? Значи аз за тия български диаспори имам различно мнение. Ето сега, вие казахте за Турция. Ще ви задам един въпрос за Турция, защото аз се занимавам с информатика. Всяка лична карта, която е издадена българска лична карта и е подменена, която е валидна за български гражданин, тя е въведена в компютър. И от тук нататък веднага може да се провери с много прост софтуер, който ако се изпълни облачно, ще стане за секунди, колко са хората, лицата, българските граждани в изборната възраст. Аз и друго нещо недоумявам. Как може някой български гражданин да гласува в Република Турция, където има изборен списък с ЕГН и отметнато, че е гласувал, и после със същото това българско ЕГН да се качи на автобус и да отиде да гласува в село Звънче. 2 пъти да гласува. Това е възможно. И това е възможно, господин така е. Константинов, професор Константинов, познаваме се. Но ще се установи след изборите. Да. Просто направете нещо. От гледна точка на първокурсник, студент по информационни технологии, това може да се реши за 0 време.
Всички ЕГН-та, които са дадени там и са гласували, маркират се и не могат да гласуват тук. Ако някой е гласувал два пъти... Въпросът е, че ние не знаем лицата в чужбина къде ще гласуват. Затова има поне... Аз даже имам изпесено чувство за лицата в чужбина, защото... Поне две условия трябва да има. Първо, трябва да има актуален списък колко са избирателите в страната. Тези, които са в чужбина, да бъдат изключени от списъка тук. На следващо място, в чужбина подготвително да се заяви в началото на седмицата изтече срока, в който трябваше да се подадат заявления за гласуване в чужбина по съответните обявени предварително секции. Като заявиш, че гласуваш в град или населено място в чужбина Хикс, ти ще бъдеш изключен. Но ако не заявиш, ти оставаш в избирателния списък. Ти като гласуваш, това се маркира, че си гласувал. Ако си подал заявление, ще те изключат. Но ако ти гласуваш и там се подписваш, че си гласувал на списък. Това може да се електронизира, не да бъде само на хартия, а името ти да бъде маркирано в някакъв компютър, който да е вързан с централна база данни, че това е генели, тая лична карта, например на Георги Попов, е гласувал, примерно в Лондон. След което това ми отнема правото да гласувам в София. Ако гласувам на двете места, да има наказание за това. Другото нещо... Има наказание, но не може да се установи в реално време. Вие искате в реално време. Да. Ето, то не се установява и офлайн. И след това... Не, установява се. И какво е наказанието? Наказанието е до 2 години лишаване от свобода. Ама от 0 години до 2 години или 100 лева глоба, или до 2 години? До 2 години. До 2 години. Да. А да ви попитам нещо друго. Така че възможно е, прави се, но не в реално време в изборния ден. И всъщност има ли проверки, има ли такива установени нарушения и хора в затвора за това? Хора в затвора има ли? По-скоро с споразумение от прокуратурата, защото те с повечето са с чисто съдебно минало. Но има наказани. Има наказани и всъщност възможно е решение, но това изисква воля и промяна в изборния кодекс. Всеки да заяви предварително къде ще гласува и да бъде изключен от списъка по постоянен адрес. Така списъците ще покажат, че не сме повече, отколкото живите хора с българско гражданство, защото някои се броят 2 пъти. Веднъж по постоянен списък, веднъж по списък в чужбина. И на следващо място вече да се предприемат по-сериозни мерки, да се направи трети адрес, различен от постоянния, по който ни е по лична карта в страната, защото всеки български гражданин трябва да има постоянен адрес, и да се каже, че настоящия адрес е адрес и за гласуване. И така да бъдат задължени българските граждани в чужбина, които имат желание да участват в избори, защото те вече, освен като избиратели, могат и като кандидати. За тези български граждани да заявят към съответното посолство, че не пребивават в страната. Значи аз имам предупреждение към тези хора. Ето децата на моите набори, когато си идват от чужбина, тук те са двойно гражданство, като дойдат при родителите, се чувстват не в къщи абсолютно. Не могат да вземат решение това къде е, това мога и да го ползвам и така нататък. Ние като отидем при нашите деца в чужбина е същото. По-излиза, че някой, който е гражданин на Република Турция и на Република България, гласува 2 пъти. Той има 2 пъти повече права от мен. Другото нещо излиза, че ако стане война и трябва да помогнем на Украйна, мен ще ме мобилизират и ще ме могилизират, другия мой сънародник ще си извади турската лична карта, ще каже, аз съм гражданин на Република Турция, ще си мине границата, ще отиде там и ще живее. И аз съм работил тук, ще умра, моите вдовски за пенсия, като български гражданин, той ще ги получава в Турция за това. Това е уникално несправедливо да имаш право да гласуваш на 2 места. Това вече е фундаментален въпрос и той беше променен, за съжаление, според мен неправилно в конституционните промени, като допуснаха лица, които имат двойно гражданство, да бъдат кандидати и за народни представители. Извършваш тук зулуми. И за министри. Извършваш тук зулуми. Така е. Да. Вади си личната карта. И никой не може да те спре, защото ти си гражданин на Канада, на Щатите, на някоя друга държава. Как го промениха? И може би трябва ние, които сме в малкия ефир,
винаги да казваме, че това трябва да се върне наново в името на България. Всеки трябва да си носи последствията в родината, който е посегнал към управлението на тази родина. Така е. Да, това е като двуженството. Сега да отидат две жени тук да направят дете и да отида при другата жена. Абсолютно същото нещо е. Ако можете да ги издържате, сигурно би било добре. Те даже не ги издържат. Те взимат от жените. Жените ги издържат като Белами, ако не като френския роман. Въпросът е, че всички тези усложнения, да ги наречем в изборния процес, създават впечатление за допълнително по-ниска избирателна активност. И вече възоснова на по-ниската избирателна активност допълнително хората, които са в страната, се обезверяват. Така е. Те тотално са обезверени и хората не вярват на политическия модел. Аз колкото така преди няколко години май Народното събрание се събрали, щеше да се събира. Как по-се събира Народно събрание? Вие сте конституционалист по време на избори. С промяната в Конституцията от декември миналата година, Народното събрание вече не се разпуска и има, образно казано, застъпване на мандатите. Така в момента Народното събрание, което, така да се каже, преброени са му дните до свикването на новото събрание, което ще бъде избрано на 9 юни, може да се събира. Сега, как така, като тук има изборна ситуация? Политически момент. Нонсенс е това. Трибуната на събранието да се ползва за агитация. Точно това. Тя се ползва. Ако се съберат, то тогава ще видим всички възможни негативни последици на това Народното събрание по време на предизборна кампания да работи, защото може да приема решения, за които отговорността ще бъде супер абстрактна. Ще бъдат разпуснати с клетвата на новите народни представители. Актовете уж задължават, но кой ще понесе политическата отговорност? Това е въпрос, който при липса на мнозинство, защото ние отидахме на избори заради това, че мнозинството се разпадна, създават допълнителни юридически казуси. И тук вече трябва да стискаме палци, така да се каже, на политическата мъдрост на нашите народни представители, а пък то, за съжаление, по-скоро е безумство, отколкото мъдрост. Сега да ви задам един въпрос, не ми отговаряйте пълно с да и не. Аз мислех, че новите промени в Конституцията, като лаик, са резултат на некомпетентност. Но вече почвам да разсъждавам и виждам, че в това има конспирация и нарочно е направена така новата Конституция, за да може да бъде взривено статуквото, изборите във всеки момент. Вашето мнение какво е? Ще ми се да не е така. Аз по принцип се старая да търся винаги логика в поведението на държавните органи. Приемаме, че са имали добри намерения, но са некомпетентни. За мен отговора на въпроса защо се бързаше е много, много неясен. Защо бързаха да бъде преди Коледа? Какво щеше да стане, ако беше за богоявление, примерно? Или пък за благовещение. Понеже времето изтича. Последни думи. Само една ремарка. Нека да правим разлика между промените в съдебната власт и промените в политическия триъгълник, отношения между президента, правителството и Народното събрание. Защото има доза разум в ограничаването на правомощията на прокуратурата и на главния прокурор. И една от причините, може би, за разпускането на разпада по-скоро на мнозинството и отиването на избори е съпротивата да не се ограничи прокуратурата. Благодаря ви. Драги зрители, с вас беше доцент Наталия Киселова, експерт по конституционно право. Останете с телевизия СКАТ и с последната част на предаването извън шаблона.